В това видео ще играем червена врата, жълта врата. Колко е часа? Ами към 6 без 10 Исабел Рачева се прибира от излизане навън, без мен отново. И аз питах майка й дали може да дойда тук да я изчакам. И сега, хора, ще се скрием и като се прибере ще я пранкнем. Нека да поизчакаме още малко. Надявам се, между другото, наистина да се съгласи да играме тази игра, защото е много, много страшно. Добре, хайде да я доизчакаме. Така, хора, сега ето тук ще се скрием телевизори и ще я чакаме. О, вау. Чакай малко. Какво става? Що си тук? Пранквам? Какво правиш, бе? Как влиза от нас? Защо е отключила, бе, брат? Какво правиш, бе? Защо си взема камерата? Ще играем предизвикателството Ама ти нали ми писа, че ще ходиш на това? Червена врата, жълта врата, хайде. Каква червена врата? О, не, аз ще умра, не. Човек, сега се прибирам, скапана съм, изморена съм и ако си мислиш, че сега ще снимам видео, се лъжеш. Ами, аз вече съм го започнала. Как си започнал видеото, бе, брат? What? Абе, брат, ти осъзнаваш, че аз се прибирам, скапана. Спирай видеото, А влезна. Даже не се събула да влезне, вика. Добре, аз ще ги убеда по някакъв начин. Хора, значи ще има друго видео за тази седмица. Какво това видите? Каква е тази червена врата? Хора на играта? От TikTok? Да. Аз ще те събуда. Ще ме събудиш? Защо не го тествам на тебе? Не, аз не съм смела. Аз не съм смела. Аз не съм. Дай да видя каква е тази игра. Ама, много ли ще игра? Добре, сега ще обясним и на хората, които не знаят как се играе червена врата, жълта врата. Така, хора, на телефона. обяснявам и на това. Ама добре, човек, трябва да имам работа сега. Видеото, не мога да го дължа всяко друг път. Как не мога? Аз сега трябваше да си взема ние ще да върва пак додолу, за да го занеса това чудо. Не мога ли примерно час-два? Не. Добре, обяснявай. Така. За тези да се абонират за канала. Абонирайте се за канала. Цъкнете лайка, ударете камбанката. Как ми използвам твоето интро. Добре, дай да ми това тази игра. Само да не умра от нея. Защото ако умра... Добре, ще му оставиш ли да разкажа на Не. Разказвам и на теб сега. Ето както аз сега съм застанала. Вчера четох за тази игра, между другото. Слагам една възглавница и Исабел ще сложим ляга права. Мен не ма страх играта, от теб ме е страх. Ще му оставиш ли да обясня? Не. И си вдигате горе ръцете. Когато сте в играта ги пускате. И аз има съжаление. Слепочете. Червена врата, жълта врата. Червена врата, жълта врата. И така, докато не си свали Исабел Рачева ръцете долу. И след това ще разпитвам въпроси. Как се чувстваш? Какво виждаш? Има ли хора около теб? И всякакви такива работи. Трябва да избягаме часовници. Ако види часовник, веднага трябва да се събудя. Ако види човек, също май трябваше веднага да я събудя. И да не говоря с тях. На тъпияка? И освен това, аз трябва да й казвам къде да влиза, в коя врата да влиза. Хора, това видео ще снимаме Майнкрафт, така че бъдете готови. Не съм готова да умирам днес. И трябва, най-хубавото е, че аз ще ти казвам къде да влизаш. На майка ми на рождения ден. А най-хубавото е, че аз трябва да ти казвам къде да ходиш, в коя врата. Добре, хора, ако това видео не е качено, знаете. Да. Ами, нека да започваме. Надяваме се да няма жертви накрая.
Спокойно! Ти ако ми казваш какво виждаш, точно ще те спаса. Ако ме лъжеш, това си е съдбата. Чакай да почвам. Така, хора, угасих осветлението, защото трябва да сме на тъмно. Максимално най-тъмно. Чакайте малко да настроя камерата, защото тя не знае как да ги настройва. Ей, готови сме. Аз не съм готова за Баира, но пък се връзвам на най-добрата ми приятелка от 9 години на тъпия къл. Ама, ела тук по... Ма какво искаш от мене, бе, човек? Изпъни си другия крак. Изпъни си и двата крака. Прави. Не искаше съм. Айде, дигай. Какво да дигам? Кракацете си. Краката. Добре. Така. Ще се опитам да не се лигава. Ама прида съм. Окей. Червена врата, жълта врата. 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 Какво виждаш? Много врати. Какви цветове? Първата жълта. Така. Втората е червена. После има сини. Друга, трета врата. Четвъртата е зелена. Така. Има ли някой около теб? Не. Виждаш ли часовници? Не. Само се отварят вратите в момента. Червената и зелената се отварят непрекъснато. Са думкат. Стой малко. Как се чувстваш? Объркано. Влезни в първата врата. Заключено е. Влезни във втората врата. Вече е отворена. Брат, знаеш какво се случи? Какво? Буквално по едно време, когато ти казах, нали, че втората е отворена. Ага. Де пак, но... Очите ми последно правиха е така. Играеха се с мен. А не пак не правилно. Мисля, защото то вървеше нещо като да... Последно ми играеха очите. Мисля... Все едно да... така все едно, че... Да не знаеш като трепереш. Като... Уи, знам. Пак ли искаш да пробваме? Хора, ако това видео събере 100 лайка или 50, ще го пробвам на нея. Да. Не. Ха, не, ама да. Не. Добре, стой малко, буквално. Ти, нали... What? Аз не много да се разрева. Как се събудих от само себе си? Да. Как? Това е, мисля, това мога да работи на другите хора по-различно, не знам. Аре, пак. Лягай. Окей, чакай малко. Има май очна линия в окото. Легни по средата, бе, момиче. Чакай. Давай. Червена врата, жълта врата. Червена врата, жълта врата. Червена врата, жълта врата. Какво виждаш? То път е само една врата. Има ли някой около теб? Не мога прецена. Има ли часовници около теб? 3. What the fuck? Събуждай се, как часовници? Виж какво става! Нали ти кажа,
само една врата. Буквално вратата беше чисто черна. Едва ме видях. Само дръжката беше такава по-златена. Ако си мислите, че в момента си измислям, буквално си измислям. Ако искате, тествайте тази игра, но ви казвам, това е само за хора, които са много смели. Както виждате, дори да тя ме удря толкова силно и аз пак, в смисъл, събуждам се. Но това да не го тестват хора, които са за слаба психика, защото от тази игра хора са умирали. Като мен. А не по-скоро попадате в сън на парализа, да, можете да си отворите очите. Да, не че може да... Мисъл, вие сте живи, но не сте живи. В смисъл 50 на 50. Знаете, че сте в сън на парализа, вие това го знаете. Но не може да се събудите, не може да се отворите очите. Не можете да... Може да говорите, можете да говорите, ама... В смисъл, говорите в сънната си парализа, не говорите други неща. Така че това да го правят хора, които са само силни, даже предпочитам да не го правите и силните, като мене. Ние сме тук смотани, аз съм тук луда с мозъка, не съм добре, на това правя и се вързвам на тая на тъпия къл. Но ако си мислите, че лъжа, не лъжа, пак казвам, пробвайте само за хора, които са силни, за да видите наистина дали работи при вас. При мен работи вече 2 пъти, но понеже много ви обичам, ще го направим още един път, 3 път. И да видим дали ще стане нещо или ще такоме. Да. Айде да видим. И пак казвам, не измислям нищо. Защото много хора също ме нахейтят. О, човек, ти си измисляш, какво правиш, това. Но за хората, които са ми наистина верни фенове, знам, че ще ме разберат. И да. Добре. Окей. Червена врата. Жълта врата. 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 Как се чувстваш? Добре. Какво има около теб? Има 3 врати. Какви цветове? Сиви. И 3 врати са сиви. Сиви. И 3 врати са сиви, така ли? Сиви, да. Около теб има ли часовници? Не. Хора? Не знам. Как не знаеш? Огледай се. Май не. Добре. Влезни в първата сива врата. Има брейк. За вратата отворих. Влезни във втората врата. Влязох. Какво има там? Също. Само че брейката този път е щупен на 2. Влезни в третата. Има човек! Има човек! Събуждаш ли се му? Не, този път беше най-страшен от всичките. Даже аз се оплаших. Хора, сега ще прекачиме такова да видите аз как се стресна. Вижте. Има човек! Човек, търпени ми душата. И мен. Вадиш ми кръка, виж как ми кръка, виж как ми кръка. Погледнете ми ръката, ръцете хора, погледнете. Сега ще прекачиме кадри. Аз изпишях, защото той седеше така. Има човек! И
не мърдаше. Съм, че беше статуя. Не бях сигурна дали беше статуя или беше истински човек, но просто като... Тя ми каза, като видя човек да са... Аз го изкрещях, защото аз знам, че съм в сън на парализа. Аз знам, че го говоря. Ама виждам. Моля ви с хора, не искам хейт в коментарите. Мисъл, дори да ме хейтите, не ми пука, често казано. Ти знаеш, като че не ме пука. Ти знаеш. Ама но хора, наистина, аз много се разтреперих. Сърцето ми кадри ще прикачим, 2-3 пъти ще прикачим кадри. Аз как изкрещях, защото се оплаших. И аз как направих така? Смисъл... Аз даже още когато и казах да влезем в третата врата, и тя като замълча... Знам, че сега почти никой няма да ни повярва. Но... Не знам. Значи, едната пейка беше здрава. Втората беше счупена. Това е мокрик. Втората беше счупена. А пък третата имаше човек буквално. Човек. И то сив. В смисъл, сиво. Сив човек, който се усмихваш. Така си. What? Ама аз ще те убия. Какъв прак ми правиш ти, бе? Не знам защо, ама аз майте се усмихвах. Усмихнах се към камерата, третия път, когато почнах да... Или пък втория път, когато почнах да ти правя така. Ама аз на майтап се усмихвах такова. Не, той седеше просто така, виж сега. Нещо такова. Ма беше изправен. Така. Добре, хора, мисля, че това беше достатъчно. Ако сте силни, може да го направите, но според мен не го правете. Опасно е. Да, само да не ви багнат канала заради това видео. Абонете за канала, след по един лайк на това видео, ако искате още такива... Какво ма? На кой този крак отзад? На майка ти. Твоя! Не съм толкова тъпа. Добре, хора, абонете за канала, след по един лайк на това видео, ако искате още такива видеа. Ако сме живи. Ако искате още такива видеа, се абонете за канала, след по един лайк. И до следващото видео. А от нас, чао и... Що? Линк долу в описанието за самата игра. И ще ви дам инструкции долу, линк долу в описанието, така че от нас чао. Обичаме ви! Има човек!